Чакай, остави, той да се закачи. Голяма ти. Внимай, ама лошо стана, Жоро. Чакай само секунда, извиняй. Само фотки да не го плаши много. Видял вот, где се плаши. Чакай го дигну. Лекичко. Не, Милен. Лодки, то са много. Вече въобще ни качва. Много бързо. Как ти е фейсбука на тебе, Ники? Нямаш. Аз много не боравя с социални мрежи. Мен ма нямаше бая време във фейсбука, но сега ти види. Жоле, кой снимаш ли? Тук сме. Лайк. Еди би ми люби. Между това, Манка, дай, после си дадеш напал на домашното.